Добре дошли в серията Всичко за косата ми. Днес ще ви покажа как аз подготвям косата си за миене. На първо място поставям стимуланта за растеж на коса, пръсквам го в корена и започвам да правя масаж на скалпа. Масажът продължава около 10-15 минутки. Целта ми е да загрея самият скалп. Когато сме готови с масажа на скалпа, но си имаме ето такава кърпа за коса и си увиваме косата, за да може скалпа да остане загрят. По този начин изчакваме минимум 30 минути, аз съм стояла и по часове. След измиване си разресвам косата. Последното нещо, което слагам на косата си, са кристали за коса. И когато ги сложа на косата си, тя започва да ухае на кокосово уникално. Последвай ни за още такива видеа.